Уважаеми присъстващи, тук ни е събрал един велик германец, който е бил близък съратник на най-великия германец за всички времена, така определят германците Конрад Аденауер. И понеже тук нашия добър приятел и организатор на събитието, господин Тонев, поиска в моето така неправилно намеса във връзка с внезапно и по необясним начин разгорялата си дискусия върху църквата. Аз се налагам малко да се отклоня, но ще спазя времето си от това, което бях намислил да говоря тук. Аз го бях намислил в момента, в който поех ангажимента, си помисли какво ли би казал моя баща, който повече от 40 години е бил политически емигрант в Западна Германия и е знаел, така да се каже, и Ерхард и всичко, което е ставало тогава. Ако ме слушат, дали ще намери моите думи правдиви, но аз ще се отклоня малко сега за тези уроци. Беше казано в прекрасното изложение на нашия председателстващ господин Узунов. В неговото прекрасно изложение беше казано, че беше отбелязано, че по повод на въпрос за това, че Ерхард е протестантин, има един друг велик германец, който много от вас знаят, че прави отговор на друг германец, който занимава с генезис на капитализма. Другия германец е Маркс. Този, който прави отговор, и то е исторически радикален и с много големи последици, е Макс Вебер. Споменавам Макс Вебер, защото искам съвсем кратко да отговоря, надявам се и много разбираемо, на този спор. Каква е разликата на протестантството от всички други световни религии, в това число особено другите християнски течения? За разлика от всички други християнски течения, православието, католицизма и от другите световни религии, които смятат, че Божията благодат се получава в акта на молитвата, съзерцателно. На втория, както германците слагат в порядък велики германци, след Аденауер слагат Мартин Лутер, протестантството казва, че тази благодат се дава с нашите дела тук на земята, с делото. И ние нямаме нужда от никакво посредничество с Бог. Има се предвид традицията, директно всеки християнин може чрез Божието Слово, нали, да се обърне към Бог и да изпълни това, което е неговото призвание, това е делото. Делото изисква рационалност. Най-краткото определение на капиталистическото предприятие е неговата рационална организация. И оттам нататък дава отговор защо не се появява капитализма, например в ренесансовите градове, където много по-рано има тези признаци, не се появява на други места, където има според доктрината на другия германец, на Маркс, обективни условия за появата на капитализма. Това са някакви, примерно и даже в Китай и така нататък, се появява и първите предприемачи са протестанти. И там, където са протестантските, така да се каже, концентрации. И в Пенсилвания, казва, където няма никакви условия и ни пущенаци, там те отиват
и тръгва капитализма. Казвам актуалните уроци на Лудвиг Ерхард за нас. За него урок, нямам предвид урок във формата на рецепти. Даже тук толкова близо до един толкова добър познавач на делото на Ерхард, аз бих казал, че даже ако него го попитат да каже някакви рецепти, той ще каже, няма такива рецепти. Неговото епохално дело, защото той е епохално, нали, и като пръсаратник на Адемар и след това като канцлер, той е епохално дело, значи, ако той бъде запитан, така мисля, мога да си представим, но какви рецепти имате? Няма рецепти. От тук идва неговото величие. Сега, вие слагате учени и политика, и аз разбирам, и ние учените винаги искаме да кажем, че ако учене е преди политика е много важно, това са много различни неща, учене и политика. Той, като учен, може би, щеше да остане, ако беше само учен, като някакъв немски професор на едно не е лошо ниво, но като човек, който едни идеи ги превръща в политика, оттам идва неговото величие. Това, което смятам вече в по-конкретен смисъл, като един урок, който е валиден за нас, е, че не можем да го отделим от Аденауер, но от една наистина съсипана, разрушена до край страна, в която като погледнеш, трябва да видиш, ще се изразя с заключителните думи на споменатия вече Макс Вебер в една лекция една година преди смъртта му в Мюнхенския университет, който казва, трябва да се повярва в невъзможното. Гениална мисъл, да повярваме в невъзможното. При тази съсипана, срината, нали, Германия, наистина трябва да повярваш в невъзможното, за да можеш да я изкараш за един исторически много кратък период, ако сравняваме с мащабите на историята, и да я направиш нали, една толкова силна икономически и във всякакъв друг смисъл отношение. В това се изисква, това е много важен урок.